Очакваше ли такъв успех от отбора? Ами, мисля, че заслужихме това шесто място. Можехме да се класираме и по-напред, ама тя и Иран си бяха по-добри, натиграха и се спечелиха заслужено. И аз мисля, че заслужено пак е добре. Това не е постижение за нас да сме шесто място. Националните нали са станали четвърти път. Сега ние сме шести. Очаквате Nottingham Forest. Какви са ти очакванията? Ами, очакванията сме. Дано да стане нещо. Нямаш големи надежди, така ли да разбирам? Имам надежда, ама. И сега там ще наканят май в Турция на турнир пак. Целият отбор. А колко време ще си в Nottingham Forest? Не знам, не съм сигурен. Сигурно към една седмица пак. А момчета, отбора, имаш ли представа, някаква представа от отбора на Nottingham Forest, там от базата? Ами да, базата е изключително много добра. Момчетите са добри там. Спахме там, имат къща на футболисти. Беше хубаво. И мисля, че на мен ми хареса. За тебе кое е по-добре? Тук да останеш да се развиваш и да успееш от тук да пробиеш през България или оттам да отидеш и да се опиташ чрез по-голяма конкуренция? Мисля, че в Англия, ако отидеш, е много по-добре. Защото в България не мога да се развим още толкова много. Защото няма толкова добри отбори. Мисля, че трябва малко конкуренция в Англия.